Здравейте, аз съм Росен от M-Studio и в днешния урок ще ви покажа как да направим основа за дръмен бас ритъм с няколко безплатни семпъла и разбира се Ableton. Първото нещо, което ще направим сега е да отидем в сайта на M-Studio и да изтеглим въпросните семпли. Разбира се, те са напълно безплатни. Отиваме в M-Studio BG, библиотека, избираме аудиопакети и намираме ето тази статия Welcome to the Jungle. Първо ще ги преслушам, за да си избера нещата, които ще работя с тях. Ще избера този, тъй като е доста изчистен и по-лесно се работи с по-чисти семпли. Номер 6. Натискам Download и ще запиша семпъла на моя работен плод. Предварително съм си направил една папка наречена Samples. Записвам го. Семпъл е готов. Тук има и две бас линии. Ще ги чуем. По-скоро първата. Изтегляме и нея. И мисля, че за сега това е, което ще изтеглим от тук. Сега от тук натам работим в програмата. Първо трябва да намерим въпросните семпли. Отиваме си, както казах, в десктопа, Samples и ето ги двата семпъла, които сме изтеглили. Може да ги преслушаме така. Това, което предстои, е да семплираме въпросния drum loop и ще му променим самата подредба на звуците в нея. Това ще го направим последния начин. Първо ще го махна този канал, тъй като не ни е нужен. И си вадим един drum rack от инструментите. Пускаме го в MIDI канала. И това, което ще направим е да пренесем 4 пъти самото лупче в кутийките. Натискаме два пъти върху първата кутийка и ни се отваря целият луп в един симплер. Ние искаме да използваме само кика от нея, така че хващаме този триъгълник и си избираме само този звук. Същата процедура повтаряме, като този път ще използваме втория звук. Тук хващаме това. Чувам, че имаме два звука, така че ще използвам по-скоро първия. Когато се покаже лупичката в този регион, може да натиснете ляв бутон на мишката и като дръгнете надолу се приближавате, така че може и доста финно да изпипаме самите семпли. Мисля, че така ще е добре. И тук ще хванем чинелчето. Тези два тук се повтарят, така че всъщност те са неизлишни. Следващата стъпка, която ще направим, е да изчистиме самите семпли като честота. Мисля, че този хед има нужда от малко филтър. Затова натискам филтъра и от падащото меню си избирам това нещо, High Pass Filter. High Pass филтъра пропуска всичко след зададената му честота. В случая всичко след 745 Hz ще бъде чуто, всичко под ще бъде отрязано. За да сравним, изключвам филтъра. Както чувате, има доста излишни честоти. Тук ще засилим малко нивото на въпросния семпъл. Мисля, че кика също има нужда от малко повече тяга. Тук ще използвам отново филтър. С резонанса засилваме нивото на въпросния филтър точно на точката, която е избрана.
Мисля да го ставя в това положение. Ще го засилим малко и този канал. От тук пък можем да си преименуваме каналите. Примерно това е Kick. Това е дълъг снер. Това е къс. И тук имам един хед. Когато използвате дръм рака с повече от една кутийка, това, което се случва е, че тук точно до името на канала се показва един триъгълник, който ако го натиснем, ще ни направи разбивка на всичките 4 семпъл, които сме заредили в кутийките. Реално ето ги имената, които сме им задали и може да ги преслушаме така. Препоръчвам ви да си разширите каналите по този начин, за да можете по-фино да местите самите плъзгачи. Този прозорец в момента не е излишен, така че го затварям. И сега следва да направим нашия дръм луп. Първото нещо, което обаче ще направим е да забързаме темпото, тъй като този луп е на 183, пък ние сме на 120 и самият дръмен бейс върви в по-високи удари, така че ще напиша тук 180. Разбира се, не е нужно да е точно тази стойност, тъй като ние сме ги семплирали по такъв начин, че може доста да променяме темпото. Скоростта на темпото имам предвид. Натискаме два пъти тук върху кутийката и се създава клипче. Дължината на въпросния клип е дълъг един такт, от тук се вижда. Лупът трябва да е активиран и тези 4 хоризонтални линии реално са нашите звуци, които можем да наредим и да създадем луп от тях. Сега аз ще се опитам да импровизирам и да направя някакъв луп. И започвам с кика. Мисля, че дръмлупчето е готово. Сега следва да използваме и бас линията, която сме изтеглили. Направо я пускам тук в един аудиоканал и ще пусна цялата първа сцена да чуем как звучи заедно. Мисля, че може да обработим повече бас линията, така че да стане малко по-интересна. Това, което ще направим сега, отново да семплираме лупчето, но този път, вместо да използваме дръм рака, ще използваме самплера. Пускам го тук в нов MIDI канал. Намираме си лупчето и го пускаме отново в това място. Отново ще използваме само част от целия луп, да кажем това място. Важно нещо да запомните, когато семплирате по този начин звуците, началото и края на самия звук трябва да пресича хоризонталната линия на фазата. Това е правилно. Ако започва звука от тук, това ще е грешно, тъй като се получават нежелани пуканки и артефакти по звука. Повтарям същата процедура и в края, че тук това не е на място. Слагате го до най-близкото място, където се пресича хоризонталната линия. Ще се опитаме да направим някаква бас линия, която се променя в тоналност. Натискам този бутон. Трябва да се уверите, че това тук нещо е натиснато. Това ви позволява да използвате клавиатурата си като пиано.
Сега ще се опитам направо на живо, докато върви този луп, да измисля някаква бас линия. Когато натиснем това кръгче, реално ще започнем да записвам и нотите от канала. Тук ако погледнем, това е нашия запис, който разбира се не е идеален. Първо ще погледнем дължината на лупа. Той ни казва, че е 8 такта и малко повече. Тук би трябвало да е кръгла стойност. Значи правим го точно 8. Можем да натиснем този бутон Fold, който ще ни остави само нотите, които сме използвали реално. И аз ръчно малко ще коригирам записа и с това би трябвало да сме готови. С това приключваме за сега. Ако искате да научите повече, заповядайте в M-Studio.